Първо ще обясня колко са полезни автоматизациите, за какво може да ги използваме, колко ревеню може да ни донесат отгоре, така нататък и какви ползи има. После как се сетъпват технически, от към а, финалната част, т.е. как се пишат имейли и така нататък, може да се говори някой друг път, понеже те стават бързо, като имаш цялата фуния, така да кажем, готова предварително, всичко е точно. Сега начин на първо може да влезем в miro.com. Автоматизацията може да се използва за супер много неща. А, Ние конкретно в момента ще направим за Facebook, които са свързани с Facebook реклама, но може да ги използваш буквално за всичко. Просто кажи нещо, след малко ще видиш опциите, като слагаме тригъра, който задейства цялата автоматизация, колко стотици избори имаш. Може да е да някой да се запише час, да ти се обадил, да ти се обадил да не си вдигнал, да има рожден ден и така нататък. Просто супер много неща. Хиляди работи и са супер полезни, защото спестяват изключително много време и са много полезни. В смисъл, особено в нашия случай, това не е което продаваме идеята, която продаваме на крайния клиент, е, че тези запитвания, които влизат с lead generation на рекламите, и той трябва да звъни на всеки един от тях. В смисъл, ако днес влядат примерно 20 запитвания, той трябва да звъни на всеки един от тези 20 запитвания, което си представяш колко нерви са, колко загубено време и така нататък. Ужасна работа. Затова, примерно от втория месец или след като са доволни от моята работа, ги апселвам на автоматизация, защото това нещо е по-скъпо. А, По-скъпо е от моята услуга на месечна база. И да, готиното е за крайният клиент, че това нещо ще прави един път, после не ми го плаща. Единственото нещо, което си плаща в моя случай, всеки може да таксува различно, дава 100 лева на месец за приложението. Може да се направи примерно да го чарджнеш една идея по-малко и да му вземаш някаква месечна такса за оптимизация, но просто аз го продавам по-добре, като им кажа, това нещо се плаща един път и хубавото е, че докато работите с мен, оптимизацията е абсолютно безплатна. И това нещо, като го чуят, се кефят, въпреки че то няма никаква, почти никога няма нужда от оптимизация, особено ако се направено както трябва. Та, в нашия случай имаме lead generation реклама и по-конкретно, примерно Instant Forms. Може и да не е това, може и да го пратим в нашия сайт, да се запише примерно час от нашия сайт или да звънне, то пак е с lead generation реклами. И започваме с нашият тригър. Тоест така, това ни е нашият... Само чакай, че съм много близко до това. Какво става след това? Имаме няколко опции, т.е. хиляди опции, какво може да стане след това, но какво продавам аз, кое работи най-добре, така съм видял. Има неща, които не съм пробвал и вероятно работят по-добре, но просто на българския пазар не става така, както е в Америка. Така, имаме нашия тригър. След това им изпращаме, моментално след това, им изпращаме съобщение. Може да е SMS, може да е имейл, може да е предварително записан voice message и просто да им го пуснем. Тоест, ще пиша на български. Съобщение едно. В нашия случай ние какво ще правим, да се не избягвам надлеч? В нашия случай ние за нашия клиент, за който ще го правим това в момента, ще използваме имейли, но няма да го пиша с имейли, ще го пиша с съобщение. Нашата цел каква е на тези имейли? След като се запишат на формата, нашата случай е форма, след като се запишат в тази форма, ние искаме те да се запишат час за оглед, за консултация или нещо такова, или за кратък разговор. Аз говорих с нашата клиентка, тя каза, че преди да отидат на оглед, иска да има още един разговор с тях, за да може да е сигурна, т.е. ти няма да си сигурен, че стане клиент, но да е малко по-убедена, че са по-сериозни хората. Затова нашата идея е да се запишат кратък разговор по телефона, 10 минути. Та, попълват. И имаме съобщение едно, в което приветстваме. Нали, здравейте, благодаря ви, че проявихте интерес, така нататък. Пускаме им едно съобщение, казваме, ето тук може да запишете час за нашия кратък разговор. След това съобщение, им даваш някаква информация за самия бизнес. Защото тези хора са видяли само една, две, три реклами от теб и не те познават толкова добре. Ти трябва да мислиш какво си мисли клиента. Първият път, като правих тези неща, си мислех, че просто хората, като попълнят, те вече знаят кои сме ние.
това не е така. Затова трябва да сложиш малко информация, данни за себе си, т.е. нали, за бизнеса, с какво занимавате. Може да сложиш портфолио, може да сложиш отзиви или нещо такова. Слагаш тези отзиви, отдолу пак слагаш един линк да си запишат час. А, може да напишеш още някаква информация. Може също така, всъщност, ще кажа някакво простия, няма значение, ще я кажа за втория имейл нещо. Но да, това е концепцията на първия имейл. Нищо сложно, кратичко, ясно, приветливо и целта е просто да се запишат част. От тук имаме две неща. Чакай как бяха линиите тук. Имаме две опции. От тук имаме, че да го направя, айде. Както и да е. Добре, така ще го направим. Няма да е асиметрично, но все тая. Важното е да се разбере. Имаме две опции. Опция едно, че сега да хвана това. Опция едно е той да си запише час за този кратък разговор. Нали така? Това е най-добрата опция. Втората опция е той да не си запише час. Сега всъщност направо ще взема, ще го копирам това и ще го сложа. Да, не запише час. Като това нещо е проверяване за това приложение, използваме приложението Go High Level. Сега ще покажа и вътре в приложението как работи, но тук е по-лесно да се обясни. Така, той не се записва час, той се записва час. Какво става? Ако се запише час, в повечето случаи с клиентите, които работя, не могат да се запишат часа за след малко, защото хората са заети, а имат време да приносят 1, 2, 3, 4 дни, нещо такова. Съответно, ние от тук изпращаме, от тук изпращаме съобщение 2, в което то е реално моментално. Както и съобщение 1, моментално след като попълнят формата. Съобщение 2 е моментално след като се запишат час. Тук потвърждават. Може да го направим с допълнителна стъпка. Т.е. да цъкнат да, ще дойда и може просто да им изпратим имейл, с който им казваме, че те са записали час и им просто им изпращаме данните. Нали, това е начало с имейла. Другата част е даваме им още информация за нас. Нали, естествено, благодаря, че записахте час, така нататък. Тук може да видите, примерно, друга част от нашата работа, малко по-навътре да ги вкараме в процеса. Може да снимаме видео, което обяснява за процеса или какво да очакват от нас и така нататък. Като изпращаме им кога са записали час, изпращаме им това къде ще говорим. Нали, може да е по телефона, може да изпратим просто телефона. В моят случай, когато правя автоматизация за себе си, аз правя среща по Google Meet, затова им изпращам просто къде ще е самата среща. И нещо много важно, защото се е случвало и ще се случва, няма как да се отървем от това да има несериозни клиенти. Затова винаги слагаме, ако искате да си отмените часа или да промените дата на часа, слагаме линк, откъдето могат да го направят това нещо. Това е много важно да се сложи. Така, това е съобщение 2, което се изпраща моментално. След съобщение 2, какво имаме? Съобщение 3, което се изпраща в повечето случаи не отнема повече от, т.е. няма по-голям диапазон от 3-4 дни, затова няма да има нужда от някакъв допълнителен имейл, който да е за примерно 3 дни преди срещата. Така че съобщение 3 е един ден преди среща. Така. Тук в съобщение 3 един ден преди среща просто единствено напомняме. Здравей, как се сета, просто да те напомня. Напомним, че след един ден точно е нашата среща. Пак му изпращаме къде е нашата среща, в колко часа ще се състои. Пак пускаме този линк, ако искаш да го отмениш или преместиш, използвай този линк и това е. Тук не слагаме допълнителна информация. Аз не слагам допълнителна информация, естествено, който иска може да се слага. Но просто да го напомняме, да го държим ангажиран, защото много често, т.е. нашия тригър, който е да се попълнят Facebook формата или така нататък, да се запишат, става зверски емоционално. В смисъл, те виждат, цъкат там нещо, изскроват на следващата реклама, следващата стори и така нататък и забравят. После
Ние затова слагаме това съобщение да се изпрати веднага, за да не забравят. Обаче, те запиша час и пак ще забравят. Първите пъти, като се пусках в реклама, от 6 срещи, мисля, че 2 се състоиха, защото просто хората забравят. Може би и аз на някакъв начин съм го направил както хората и така нататък, но трябва да ги държим ангажирани. Защото, естествено, за да ги държим максимално ангажирани, според мен най-добре е SMS, но SMS се плаща отделно. Или може някакъв voice message, или той пак да е по SMS. Така, следващото съобщение, което ще изпратим, съобщение 4, в нашия случай е 30 минути преди разговора. Защо е 30 минути преди разговора? Защото разговорът по телефона не е ангажиращ, може да се състои навсякъде. Ако е някакъв оглед или среща на живо, може да го направим примерно 2 часа преди разговора. В смисъл, защото нали, ако напомним на човек 30 минути преди срещане навън, той няма да има време да отреагира, ако е забравил. Безмислено е. Затова повече от 30 минути, ако е среща навън, но ще е някакъв кратък разговор по телефона, което означава 30 минути преди разговор. След този разговор след този имейл се състои самия разговор, в който, пак казвам, в нашия случай клиентите, моят клиент и съответно техните клиенти разменят някаква обща информация. Сега ще сложа един sticky note тук и ще мога да го сложа. Да, тук сменя сайза. Обща информация. Има ли проект, нали, в нашото ще може такъв е клиента, няма ли проект, бюджет, снимки, примери, примери и така нататък. Разговор, само да подчертаем, че 10 минути. Като също така, не за този клиент, а за минал клиент, аз ще напиша не сценарии, но ключови точки, през които трябва да минават в този разговор и какво да не минава, през какво да не минават в този разговор, за да ни дадат цялата информация наведнъж и да не вземат цялата информация наведнъж. Сега ще обясня защо. Защото след този разговор изпращаме съобщение 5. Така, което пак се изпраща моментално след разговора. Има, мисля, че два варианта да се изпрати това съобщение след разговора, нали, технически настроено. Единият е просто се изпраща след 10 минути, защото разговорът се очертава да е около 10 минути. Вероятно има и опция, може би там просто трябва да се свързват малко повече приложения, номера, просто като се затвори телефона и като приключи разговора, това да е тригъра и да се изпрати това съобщение. Ролята на съобщение 5 каква е? Ролята на съобщение 5 е, понеже ние пак не вярваме на нашия клиент, че се е ангажирал достатъчно, че помни всичко и така нататък за това нещо. Защото тази информация е нужна на моят клиент, за да може той да направи оферта. Те си разменяли информация. Тоест, на въпросите имаш ли проект? Да. Това е отговора. Добре, преди му имаш ли проект? Не. Все тая. Бюджет, снимки и така нататък. Те разменят тази информация по телефона само за да ангажираме клиента и това е. Нищо повече. Като идеята е това нещо, моят клиент да го има черно на бяло, затова съобщение 5 им напомня, защото те в разговора си казали, че трябва да бъде изпратено това нещо, им напомня да изпратят нужната информация. Само секунда. Че нещо ме заболя. Това е следващата стъпка. И това представлява съобщение 6. Тук, по предпочитание, може да се направи още нещо. Ще ви покажа какво е то. Ние няма да го правим в нашия случай за този клиент, но какво може да се направи, ако нашият клиент не изпрати това нещо, т.е. няма отговор, съответно ние правим съобщение 6, напомняне и тук, ако няма отговор, вече влиза в opportunity, наречено call или по-скоро обади се. Така.
съответно, нали, моят клиент да се обади на техните клиенти. Ще покажа това как става технически. Там има различни opportunities, които се сменят според стъпките и според това какво е направил нашият потенциален клиент. Така, това е едната страна. Другата страна е да не запише час. Съответно, тук е ясно какво ще има, но какво ще го направим, за да стане абсолютно ясно. Така, да не запише час. Съответно, какво получава? Съобщение. И пише ги, първо сега ще напиша съобщение номер 7, но реално той се получава второто съобщение. Също не ще го пишем така да не става бък. Да е по-ясно. Съобщение номер 2. Моментално. Оп, всъщност, моя грешка. Съжалявам наистина. Тук не е моментално. Сега седих, защото сгреших. Така. Съобщение номер 2 в този случай, да не запише час, се изпраща 1 час след съобщение 2. Може и да е 30 минути. За сега съм тествал 1 час, като мисля в моите автоматизации да го направя на 30 минути, просто да видя какъв ще е резултата. Затова ето така ще го направим. Моя стата ми много пресекна. Така, в съобщение номер 2 въобще не влизаме агресивно, даже доста пасивно. Ето това. Буквално това е първото изречение. Не говорим за subject line. Subject line може да е примерно пак от този сорт, но пропусна нещо, пропуснали имейл едно, нали, предното ни съобщение, а, нещо такова. В смисъл, от този сорт не е нещо агресивно, няма да ги нападаме, няма да им предлагаме нищо и така нататък. Да започнем съобщението, вероятно не си видял. Нали, няма проблем, случва се. Затова ние сме тук, за да ти напомним, че трябва да се запишеш час с нас, час, нали, за разговор с нас. Съответно му изпращаме линк, откъдето да се запише този час. Като пак тук даваме някаква допълнителна информация. Но разликата между допълнителната информация тук и допълнителната информация тук трябва да е различно. Трябва да има разлика, защото тук трябва да дадем много повече стойност, отколкото даваме тук. Съответно, тук може, колко пъти повторих тук, леле, но може да. Може би най-добре ще е да сложим някакъв отзив, примерно, в този случай. Сега, какво става? Съответно, нали, фунията продължава надолу, винаги като няма отговор. Ако той се запише част тук, стига става тук, ако той запише част от който и да е имейл в този фанел, то той ще бъде пренасочен ето тук. Ето тук, в тази фуния. Автоматично. И, нали, съответно, моментално. Да, няма отговор, получава съобщение 3, което може да го изпратим между 2 и 5 часа след съобщение 2. Тук ще се пълна да не казвам повече думата тук. На съобщение номер 3 може да започнем с малко по-агресивен начин, като лично аз за моята фония използвам subject line, не съм сигурен дали това е за теб. Може би е по-агресивно, не съм сигурен дали това е за теб. В този случай тази автоматизация, която ще изграждаме сега за нашия клиент, няма да използвам това, защото е доста непрофесионално толкова и не се връзва с тяхната ниша. В моят случай просто става въпрос за Facebook реклами и хора, които искат да развият бизнеса си. И затова аз съм казал, не съм сигурен дали това е за теб. Но тук може да кажем, че сме заети. Този клиент, за който ги правим, прави професионални кухни. Тоест, може да кажем, че сме по-заети, не може да правим достатъчно работа, местата са ограничени или нещо такова. Съответно,
Може да направим нещо от сорта на някакъв Fear of Missing Out. Да започнем вече с този Fear of Missing Out. Така, съобщение, т.е. няма отговор. И отиваме на съобщение номер 4. Съобщение 4, което вече е един ден след съобщение 3. Така, вече в съобщение 4, като моята препоръка, това, което съм видял от други професионалисти и така нататък, е да не надвишаваме 5, максимум 6 имейла. Нали, естествено има някои хора, които го правят супер по-агресивно и 4 имейла ще ги изпратят за 3 часа, но ние не искаме да сме от тези хора. Има го лафа, ако ти не им напълниш имейл папката, имейл почтата с съобщения, то някой друг ще го направи. Да, това е така. Може би има ефект, но ние трябва да задържим на някакво професионално ниво. А, и така. Тоест, съобщение номер 4 е един ден след съобщение 3. Тук вече, пак как тук, но както и да е, вече почваме да ставаме малко по-крайни. Времето почти изтече. Местата почти свършиха. А, давам ти последен шанс, въпреки че не е последен. Нещо такова. За абсолютно всяка ситуация е различно. Затова не давам точни насоки, какво да пишете, конкретно какво да пишете, но абсолютно винаги е различно. Затова просто малко повече използвайте въображението си и помислете какво може да напишете. Съответно, между другото забавих в съобщение 3, нали, естествено пишем здравей, видях, че все още не си записал час, видях, че все още не сте си записали час, може да държим по-професионална форма. Не сте записали час, само да ви кажа, първо, че местата нали, са ограничени, съответно не знаем колко бързо ще се заемат, примерно, затова може да се запишете час от еди си къде, нали, даваме пак линка, след това даваме някаква стойност пак. По-скоро не толкова стойност, а по-скоро си закрепваме бранда. Закрепваме затвърждаваме бранда. Може да покажем някаква готова работа, нали, пак може да сложим отзив, не е никакъв проблем, че в имейл съобщение 2 сме сложили отзив, няма никакво значение, просто сложим друг отзив. Това е в съобщение 3, като естествено отдолу пак може да сложим, не пак, а задължително, пак ще сложим откъде да си запишат час. И естествено вече слагаме най-отдолу поздрави и така нататък, basic неща за имейли. Не съм ги споменал, защото мисля, че е ясно. Даже ще покажа някакъв примерен имейл. Така, на съобщение 4, един ден след съобщение 3, времето почти изтече и така нататък. Тук вече му казваш, освен че местата по принцип са ограничени, му казваш, че местата са почти запълнени. В смисъл там го предупреждаваш, а, предупреждаваш го, че ще го предупредиш, а в момента го предупреждаваш истински. И че почти всичко е заето, времето почти е изтекло, ефектите няма да продължат много дълго и така нататък, зависи от случая. Съответно, той ако не отговори, нали, пак изпращаме в целия имейл, гледаме да има поне два пъти сложен линка от това, откъде се запишат час. Нали, защото имейл ще е малко по-дълъг, съобщението ще е по-дълго, няма да е просто запишеш час тук, затова друго на поне две места. Съответно, тук пак нямаме отговор. Затова изпращаме съобщение на съобщение 5, така да, 5, което може да е един или два дена след СОБ 4. Така, тук вече почваме с subject line, това е последен шанс. Последен шанс, времето изтече и така нататък. Нещо, което е абсолютно истина. Ние няма да им спращаме повече съобщения след това, но просто им казваме, че буквално имат примерно един ден да отреагират, 30 минути, 3 дни, една седмица, така нататък. Сланахте идеята. Просто тук им казваме последен шанс. И това е. Това е subject line и ясно какво ще пише в имейла. Здравей, искам да съобщя, че остана едно място, остана един ден до края на офертата и така нататък. Затова това е последният шанс, в който можеш да или си какво, нали, зависи от случая, запишеш част или запишеш част от ето тук, нали, му слагаме линк за нашия календар, ще покажа това как става.
После пак даваме някаква стойност, възможно е, нали, пишем, примерно възможно е да не си уверен в нас, да ни нямаш доверие, затова виж част от работата ни, слагаш някаква част от работата или нещо такова. Винаги мислим за това какви възражения може да има той, други и да ги няма. В смисъл, той може просто да не си отваря имейла. Може просто без да иска да е попълни нашата форма. Може просто да е попълни нашата форма и да се казва, това не е за мен. И така нататък. Ние така или иначе не гледаме тези клиенти. Гледаме клиентите, които наистина имат възражения, наистина отварят и четат и се чудят. Нас тези хора не интересуват. Та, това пишем в съобщение 5. Такива работи, сменахте концепцията и повече няма да ги занимаваме. Няма вече съобщения. Единствено нещо, което може да се направи, както казах, приложението, което използваме, има opportunities, които се сменят според това къде се намира клиента в нашата фония. Съответно, след email 5, ако няма отговор, той става в Opportunity, ако ние го създадем, това пак казвам, личен избор, но аз го създавам просто да ги имаме предвид, да ги имаме събрани на едно място и той отива в Opportunity, обади се. Това е. Като цяло, това е една примерна автоматизация, която преспокойно може да се продаде и за 2000 лева. Буквално не се базикам, това нещо струва супер много пари, не мога да разбера и аз защо. Ако трябва да съм честен, дава супер много стойност явно на крайния клиент, просто аз го гледам по много различен начин. И технически не е толкова сложно. Нали, ако някой ти го обясни, сега ще обясня как става това. Може би за това става толкова, защото технически изглежда сложно, докато някой не ти го обясни за 10 минути. Но супер стойностно за крайният клиент, нали, за нашите клиенти. Или за нашия бизнес дори. В смисъл, не знам кой ще гледа това видео. Може човек, който гледа това видео, да предлага вече някакъв тип услуги, които трябва да се запазят час. Дори не става само за тип услуги, става буквално за каквото и да е, просто трябва да си разгърнеш въображението и можеш да го положиш за много неща. Но спестява супер много време, супер много стойност, придаваш дори на своя бизнес, дори на хората, на които го продаваш. И това е. Сега ще минем към приложението да видим как събираме всичко това в имейли и почваме да го прилагаме наистина. Така, вече сме в High Level, вече сме в Sub-Account. Няма да обяснявам от начало как се прави целият High Level, как се създават Sub-Account и така нататък. Това става буквално за 10 минути, може да видите някакво друго видео, супер просто е. Но вече сме в нашия Sub-Account, сложили сме си данните на бизнеса и отиваме в Automations. Сега ще покажа моите готови автоматизации, за да няма нужда да създаваме и там на всичко наново, защото ще отнеме супер много време. Така, създаваме Create Workflow и стартвам Scratch. Има някакви готови, но ме ме кефи повече да се го създавам от нулата, защото и го правим на българския пазар и няма нужда да правим различни настройки. Така, да ни тригър. За това, което ви казах, просто гледайте колко тригъри има. Вижте колко не е скоро. Тоест а, от ето тук. Колко време скролвам. Колко различни начина да започна нашия тригър. Но в нашето случай ни интересува Form Submitted, като всъщност моя грешка. Айде. Facebook Lead Form Submitted, това ни интересува нас. Тъкаме това, защото просто е създадена Facebook форма, те я припълват, но може да е Form Submitted и там да се избере от сайта, да се направи някаква връзка и така нататък. Пак към тези началните технически настройки няма да ги обяснявам, защото е безмислено. Тук, коя е страницата, моята страница Мартин Калческа и коя е формата. Съответно, айде. То ми излезе преди малко, че не ме е свързан в Фейсбука, както и да е. Кръщавате си формата по някакъв начин и тук излиза и цъкате. Това е. Така започва нашия workflow. Сега ще обясня всяка стъпка какво означава. Така, ето това е нашия тригър. Отдолу, както ви казах, за тези opportunities, това пак е от част от тъпите технически настройки, така че няма да го обяснявам. Добре, аз ще го обясня набързо, само да покажа за какво говоря. Opportunities, тук имаме различни. Някой като ни е казал е just a lead, човек, който не ни е отговорил. По принцип тези три не трябва да са тук, явно нещо е станало.
Хора, които са записали среща, от тук може да имаме потенциални клиенти, потенциални студенти, това нали за моят студент, моят случай. На кого трябва да се обадим? Тук съм сложил Don't Call, защото вече в смисъл моят Facebook форум им задава въпроси, аз ги квалифицирам и не се обаждам просто защото знам, че няма смисъл. И код, тук на който съм се обадил. Аз не съм си играл много с това, понеже си е лично за мен и си пиша на друго място нещата, затова тук не съм си ги мърдал, но от кол съм се обадил сигурно на 30-35, така че да. Има автоматичен начин за преместване на през цялата фония на тези opportunities и това е с Update Funnel. Като се запише за Facebook формата, слагаме задължително Update Funnel и влиза в нашия pipeline, се създава за да създадат тези opportunities. И pipeline stage, това е Core Opportunity и аз тъкам Just a Lead. Може да го кръстите по какъвто искате начин, другите неща ги оставате празни. Може само value да смените, ако е някаква фиксирана цена за услугата. Да те питам нещо, Да, слушам. Калчо. На това нещо, демек това opportunity по един начин ти разделя клиентите на две, тези, които стават и тези, Не, които не, не стават. не, не. Тук се разделя на две. Ето тук. Това opportunity е да не покаже. Малко по-надолу ще се изясни за какво е това opportunity, но реално да ти покаже на какво място се намира твоят потенциален клиент. Това е. Пак не разбрах. Ще разбереш сега. Така. Добре. Тук съм сложил допълнителна стъпка Internal Notification, което означава, че веднага като влезе lead, на мен ме известява по имейл. Просто ми изпращат имейл. Се изпрати от кой имейл на моя имейл. Това съм си го сложил на ABV, защото там ми идват нотификациите. Може да сложим appointment username, обаче тук не трябва да е appointment, а трябва да е lead. На мен въобще не ми изписва нищо, защото те не са създали appointment, а само са записали. Както и това няма значение, може и без това. Тук е това съобщение, за което ви говорих. Запиши си част от тук. Здравей, така нататък. Благодаря ти, глупости. Аз съм сложил 1, 2, 3. Три пъти съм сложил линк да се запиша част. И ето за това ви говорих отдолу. По принцип така се правят имейлите. Предполагам. Няма да ви дам какво пише в имейла, защото вече го говорихме. Така, след съобщение 1 слагаме тази стъпка, която изчакваме 1 час. След този 1 час, appointment status, това е да проверим. Тук се разделя на 2. Тъкаме плюсчето и отиваме на if или else. На if else. Отиваме, може по-надолу да видите къде са. Това има други работи, нали, тук се слага и таймера, wait, go event, split, update custom value, go-to, супер много работи са. Няма смисъл да ги обяснявам всичките, ще мине адски много време, докато ги обясня. Всъщност, добре. Да, аз сложих if else, на if else цъкаме appointment status. Тоест аз съм го кръстил така, но реално идеята е да цъкнем last appointment at и тук слагаме два варианта. Единият е booked, като last appointment at трябва да е is not empty. А другият вариант е not booked, last appointment at is empty. Това е стъпката, която трябва да сложим. И тук ни проверява. Съответно, ако е записал нашия потенциален клиент, не продължава фунията тук, то се прави на отделен фанел, ще го покажа и него, защото много по-лесно става. Повече ни интересува, нали, в нашия си Basic първи фанел ни интересува Not Booked. И какво става, ако не е booknат? Тук пак слагаме Update Funnel, т.е. да се промени opportunity и да стане на Haven't Respond. Просто да знаем кой е отговорил, кой не е отговорил, кой е на първата стъпка и така нататък. След което, след като минал този 1 час, ако не е отговорил, т.е. ако не е записал час, им изпращаме follow-up имейл номер 1. Да те питам нещо, Да. това non, третата опция какво е? Нищо не става. Този non опция няма как да стане нищо, трябва да стане някакъв технически срив, за да стигне там, така че няма значение, не го гледай. Представи си, че е така. Е така. Добре.
Така, отиваме на Update Funnel. Това е пакар за opportunity. Ако не ни отговоря, става Covered Response, за да може да ги сегментираме и да знаем какво ще то става. Follow-up имейл 1, т.е. съобщение 2, ако не ни отговоря. Т.е. вече сме ето тук, което е 30 минути или 1 час след съобщение 1. Не пропускай да си запишеш час, да ви пишете от него, защото е възможно предишният ми имейл да ти е отбягнал. Това е, което ви казах. Цъкни тук, цъкни тук. Два пъти имаме линк. В моя случай е малко по-различно, всъщност не съм сигурен тук едва 3 часа, нали така? Да. Но аз го направих един ден, просто защото горе-долу знам до кого ще има тези реклами и нарочно съм го сложил на един ден, а не на 2-3 часа, за да не ги дразня. Но ако няма, т.е. слагаме нашия таймер, колкото искаме да е. В този случай бях написал 2 до 5 часа, но тук съм сложил един ден, така че както искате. И пак слагаме този if else condition split, като го кръщавам booked second, няма значение как го кръщавате. И тук също опция, даже може да го копирате след това. Като естествено, ако не е отговорил, продължаваме надолу по ето тази фония и му изпращаме съобщение номер 3. Тоест follow-up, имейл 2. Не съм сигурен дали е това за теб и така нататък, както ви казвах. Пак му дам, тук всъщност, да, два пъти го има. Му казвам какво съм направил, как така последните 3 дни помогнах на мои клиенти, защото така беше рекламата, затова комуникирам това нещо и трябва да го променя вече, ако ще се пускам нови реклами. След което пускаме пак плюсчето и слагаме таймера, който ни е за съобщение номер 4, колкото искаме да бъде той. Там бях дал един ден. Да, тук съм го направил 2 дни, вече ви казах причината. Като няма update funnel тук, защото той все още не е отговорил, така или иначе. Няма защо да го променяме пак на не е отговорил. Така, същата опция и последен шанс. При мен съобщенията са 4, не са 5, може да са и 3, може и да са 10. Аз ви казах максимум 6 според мен, но минимум 3 имейла трябва да ги има. Така, това ни е реално третия имейл, който ни е след първия. И да видим той какво представлява. Последен шанс. Последен шанс. Затварям приемите. С предните имейли съм комуникирал, че местата са ограничени и затова скоро затварям записването съвсем скоро. Така че да, дам последен шанс, сложил съм от два пъти линк и това е както ви обяснявах, като отново изчаквам един ден и пак проверявам дали се е записал. Ако не се е записал, отново му апдейтваме opportunity, като го слагам в този стейдж, който е обади се. Ето тук. Това е. Това е от фунията, която е за на негативната страна, която искаме да попадат максимално, т.е. минимално хора да попадат там. Пак ще мина на opportunity, само да покажа. Той ни влиза по формата и влиза в това opportunity just a lead. След което, ако не ни е отговорил, попада в haven't respond и се продължава така, докато или не ни отговори, или просто докато не влезе ето тук в call. Като естествено и автоматично можеш да си мърдаш opportunity, просто това ще е така, автоматично, т.е. менюал. Ръчно можеш да си местиш така opportunity. Ето това е. Така. Сега ще минем на фунията, ако си запишат. Час. Така. Trigger Customer Booked Appointment. Това е тригъра, той се свързва с календара, като то става автоматично, защото си е в от high level този календар. Сега всъщност мога ли да го намеря? Не, API. Да, това се каже. Това е моят календар. Безплатен разговор 30 минути. Тук слагам някакъв текст и те си избират нали, за колко часа си изберат, като тези опции вие може да си изберете. Нали, кога да сте свободни, кога да не сте свободни. Също така, естествено, ако някой си запише час за тук, се запълва, няма как да се запише час и това нещо се свързва с вашият календар, т.е. ако вие ръчно във вашия календар напишете, че сте заед между 1 и 2,5, тези часове ще излязат съответно заети. Така, Customer Booked Appointment, като pipeline update, нали, за opportunity и го слагам Booked Meeting.
Има няколко опции, които може да се направят тук. Просто на мен не ми занимаваше, не го смятах за нужно в моят случай, но ще пробвам да ги обхвана всичките. Като тук може да го сложим примерно записал час и да го сложим в скоби непотвърден. И ако в имейл едно му казваме да потвърди часа, ако го потвърди, слагаме нов pipeline update и му казваме, кръщаваме го, нали, потвърдил час или съответно не е потвърдил час. И оттам може да се разграда още по колкото искате. Допълнителна информация плюс потвърждение. Моето потвърждение е просто да му кажа. Здравей, виждам, че запази час, супер решение, линк за срещане, appointment и meeting location, защото то става автоматично от high level. Разговорът ще бъде директно полезен и без лични заобиколки, така нататък. Като тук съм сложил Facebook Ads Beginner's Guide, защото това казвах в рекламата, че ще им изпратя наръчник за Facebook реклами, който е абсолютно начално ниво, нищо много специално. Така, изчакваме 24 часа, имейл 2-1 ден преди разговора. Това е кратко напомняш от нашия разговор. Това е. Ето го Reschedule линк, съжалявам. Reschedule линка и отново Appointment Meeting Location и в колко часа е нашият meet. После пускаме таймер, като 30 минути преди не означава, че след 30 минути трябва да се изпрати този имейл. Тук има две опции. Едното е before, може да е after или exact time. Съответно, да, моето е before 30 минути и съответно преди часа. И имейл 3, съответно 30 минути преди разговора, но казвам само напомня, че след около 30 минути започва нашия разговор. Това е. Буквално това е абсолютно целият имейл, който върши доста добра работа. И вече, идва ми да кихна, и вече, както казах, ето тук, в случая на моят клиент, какво ще трябва да направим? Аз не мога да намеря. Ето го. Тук ще трябва да сложим още един. Още един таймер, който time delay, event appointment, който е 10 минути след нашия разговор. И тук слагаме имейл. Тук трябва да се казва имейла. Брат, разговорът ти не беше ли 30 минути? Кой разговор? За тази фуния, дето си правиш твоята. Да. Пак това е тази фония, която покаваме за моя случай, но в този случай, ето тук, разговорът е 10 минути. Окей. Аз затова не съм си го направил, защото на мен не ми трябва такъв имейл, който да е след нашия разговор. Просто така как се прави. Ясно. Да, просто така как Добре. се прави. Тук слагаме кой имейл, subject line и нали тук вече пишем имейла. Това е супер просто, супер стойностно, супер важно и полезно. Надявам се да съм обхванал почти всичко, защото пак някои неща няма да обхвана, защото са абсолютно безполезни. Аз да ви ги научавам, просто напишете Go High Level курс или въобще като влезете в High Level, си има някакви базови курсите, които казват абсолютно всичко. Нещо не е ясно? Не, брат, всичко беше супер. Добре, аз ще разбера всичко. Надявам се и хората от YouTube да се разбавят абсолютно всичко. Ако имат някакви въпроси, винаги могат да напишат в коментарите, може да напишат в Instagram и така нататък.